Здравейте, аз се казвам Венета Горялова и при мен се появи проблем преди повече от 3 години и през 2023 година той беше установен с направена рентгенова снимка. Проблема беше двете колена и по-скоро двете стави. 3 години се опитвах какви ли не начини, за да не стигна до операция, но в началото на тази година, след поредна рентгенова снимка, нещата вече бяха необратими. И след разговор с дъщеря ми, която е служител в същата болница, в която се намирам, анестезиолог, реаниматор доктор Горялова, тя ме убеди, че ако продължа да експериментирам, ще се наложи да сменям не 2, а повече от 2 стави. Затова, колкото и да се страхувах от самата операция, се реших на тази стъпка. Странното беше усещането в момента, в който влезнах в самата болница. Всички мои близки, с които водих разговор по телефона, са го усетили същото. Аз се успокоих. Съжалявам. Успокоих се от обстановката, която видях и от отношението, което усетих към мен. Всички, абсолютно всички са професионалисти. Благодаря им. По-важното е, че след самата операция аз не усетих страх и съм готова и за следващата стъпка. Смяна на следващата става. Така че още веднъж от сърце благодаря на всички. Абсолютно всички се грижиха за това да ме мотивират да стана и аз на втория ден след операцията, станах и тръгнах най-напред с 2 канатки, после с 1. И така всеки ден всички се грижиха упорито за мен, за да тръгна. Аз успях. И съм доволна и от себе си, и от екипа, който беше около мен. След операцията на госпожа Горялова, която беше направена от доктор Тивчев, ценното наистина беше, че успяхме да накараме да повярва тя да се чувства сигурна и уверена, че ще се справи и че ходенето след такава операция е всъщност нещо възможно. Успяхме за един съвсем кратък период да подобрим обема на движение на коляното, то да бъде по-свободно. Успяхме да елиминираме помощните средства твърде рано, което е наистина много добър резултат. И всъщност нещата изглеждат ето по този начин. Сменена колянна става на 5-ти ден. Госпожата е пред изписване. Не е нужно помощно средство. Чувства се сигурна, кракът е стабилен и настроението е преповдигнато. Така е. Със смяна на колянна става, първото нещо, което правим тук е да, както казах и преди малко, да накараме пациента да използва крака си още от самото ставане, което се случва на следващия следоперативен ден, т.е. на втория ден от операцията. Даваме упражнения, които отначало имат съвсем елементарен характер, упражнения за сгъване и за разгъване, упражнения за противоток. Слагаме ето тази машина, която раздвижва пасивно коляното и доста добре помага за увеличаване на обема на движение в ранния следоперативен период. Използваме съвсем за кратко помощни средства и в момента, в който пациентът добива увереност, те се елиминират. Груповите тренировки след такава операция започват обикновено на втория месец. Даваме още по-сериозни упражнения, подобряваме още повече обема на движение и увереността нараства, както и настроението. Така.